Ами проблема да ви имам само, мила мамо. Аз какво е правя с тази бъркотия? Къде да го тяна това нещо, къде да го скрия? Разгаряйте, детенце, и не ми кричи. Я ви там урока си, че коридора трябва да сами. Не стъпвай там, че Господ, що ми е. Знаете, че от ГЕРБ ще покачем последния след. Храна. Това е моята слабост и най-голямата ми радост. Да ям ли или не? Този въпрос пред мене не стои въобще. Колко сандвичи да взема, изправена съм аз пред тази дилема. Шунка или с филе? Не, по-добре с кифте. 4 или 5. Може палачинка с мед? Чипсове и красани силно ви от мене сте желани. А чопните за седмицата цяла, 5 минути и съм ги взяла. Братле, какво става? Гати, гледай да те разправя какво стана. Гати гадното. По време на купона излизам на балкона, но вратата се заключи и нещо се заключи, брат. Ти си на балкона? До края на купона. А да ти разправям аз, какво стана у нас? Иде гашето на гости, а знаеш, тя е само в гости, брат. Вика ми, вида по планеш, какво само ми се отбееш. А тя пък вече се обиди, моментално се отиде в балкона. Трябва да съм сега, търся си жена.